Добчев! Ооо! Вече е на 140 кг-овата. 160 кг-овата. Първата за Славко Добчев. И втората очаква на неговото време. Аплодисменти на Славко Добчев. 6 световни рекорда има той. И един рекорд на Гинес. 14 секунди и 84 стопни за Стоян Тодорчев. Прегръдки получава той Владимир Ризов. Отново аплодисменти за всички участници в днешната демонстрация, уважаеми госпожи и господа. Само след минути ще е готово и крайното класиране. Почетна обиколка.